Е, добре да започна сега, дали няма да закъснея, ако изчакам. Не винаги, обаче родителят разбира този сигнал. Минусът на този подход, Моето дете е злоядо. Това е прозорецът за те да опитват нови храни. като бебето стане на 10 месеца, то трябва да мине през В днешния епизод ще си говорим за захранването. Моите наблюдения са, че сякаш това е първият период, в който родителите се притесняват, че може да объркат нещо. Затова днес Маги ще ни разкаже за някои от моментите, които ще видим, че изобщо не са толкова страшни и че сякаш няма пък и чак такива големи грешки, които може да направим. Здравейте и от мен. Наистина, захранването е един момент, в който за първи път предлагаме на детето храна. Едно събитие, което би трябвало да носи радост, но като че ли започва да създава все повече тревожност в родителите. Така е. До голяма степен причината е, че разполагаме с толкова много информация, която обаче, идвайки от баби, приятелки, групи в социалните мрежи, педиатър, който следи бебето. И често пъти всеки дава някакви различни съвети, насоки, което много обърква майките, създава тревожност и вместо да помага, пречи. Ние днес няма да може да говорим за абсолютно всички аспекти, защото те са много, но ще поговорим за най-важните. Ще минем през това кога са готови дечицата, през това на пюрета или на парчета. Да, наистина това са едни от много задаваните въпроси, на които аз съм отговаряла много пъти през годините, но виждам, че те продължават да будят тревожност в Във майките. всяко ново семейство, което да си има първо бебче, тогава да започнем с първи въпрос. Кога бебчето е готово да започнем с захранване? Кога да стартираме? Много често майките се чудят сега готово ли е, дали няма да закъснея, дали не започнах твърде рано. И това е съвсем нормално, защото Световната здравна организация съветва захранването да започне около 6 месец. У нас обаче често пъти педиатрите заказват на майката да започне още когато бебчето навърши 4 месеца и сега тя се чуди дали е добре да започна сега, дали няма да закъснея, ако изчакам. Истината е, че този прозорец между 4 и 6 месец, който е доста широк, цели 2 месеца, е времето, когато можем да започнем, но не в определен месец, а когато нашето бебе е готово, когато покаже сигнали за готовност. И тези сигнали най-често следим за 4 такива сигнала. Първият е бебчето да може да си държи главичката самостоятелно. Когато го държим на ръце, да не се налага ние да я подпираме с ръка. Това означава, че то вече има достатъчно стабилност, можем да предлагаме храна и то ще преглъща безопасно. На следващо място е да има координацията очи, ръка, уста. Тоест бебчето вижда някакъв предмет, играчка, залагалка, пожелава го, протяга си ръчичката, хваща го, си го пъха в устата. Това е различно от бебчето вижда играчка за лагалка и започва да плаче, за да му я подаде мама. Координацията ръка, очи, уста говори за една механична и неврологична зрялост, която трябва да бъде на лице, започвайки захранването. И двата симптома или признака на готовност, повечето бебчета ги проявяват вече на 4 месеца. Така че, ако те са на лице, тогава проверяваме и третият важен момент, именно рефлекса за избутване с език. Това е един защитен механизъм, който пази бебчетата от задавяне, от това като им попадне нещо, чуждо тяло в устата, да не го преглътнат и да се задават, да го избутат навън. Когато обаче този рефлекс е още много силен и ние се опитваме да ги захранваме, да слагаме лъжите с пюре в устата им, това пюре излиза навън, потича по брадичката на бебето. И реакцията, съвсем естествена машинална реакция на майката е да я обере с лъжичката и да я набута отново в устата му. И ако нещо останало по брадичката, да я почисти с салфетка, кухненска хартия, кърпа. Това е така, защото ние като майки, като големи хора си представяме, че за децата по-скоро е неприятно да имат нещо мокро, докато те сякаш като едни дечица, които непрекъснато се легавят и им течат. Те май се чувстват комфортно и за тях не е проблем. На тях не им пречи. Даже обратното, непрекъснатото почистване, обиране на те част, тичащата се храна става много дразнещо за бебето.
защото оралната област е много чувствителна при тях, кожата е деликатна и цялото това триене, изтъркване ги дразни. Може би не след първата, втората лъжица, но със сигурност след седмата, осмата лъжица започва да става неприятно. И те най-напред започват да прихленчват, да завъртат главичка в страни, спират да отварят устата, лъжицата. И тогава майката решава, най-вероятно това пюре не му харесва. Я да пробвам друго. Или на следващия ден да пробвам трето, или да пробвам друга марка, или да пробвам аз да приготвя храната. Обикновено, когато детето отказва храна, ние търсим отговора, търсим проблема в самата храна. Но в голям процент от случаите проблема не е в храната, а как я приема детето, как му я предлагаме. Когато то все още е със силен рефлекс за избутване, то отказва храната не защото тя не му харесва, а защото му създава дискомфорт. Затова е важно, преди да започнем захранването, да е намалял този рефлекс за избутване с езиче, защото това ще гарантира по-плавно, по-лесно приемане на храната. Той започва да намалява от четвъртия месец и при някои бебчета намалява още 4 месеца и 2 седмици, да кажем, докато при други има нужда от още седмица, 2, 3, за да може храненето да стане комфортно за бебето. Затова не се водим от точни месеци, а от готовност на самото бебе. По-добре е да не се водим от нашето лично спокойствие, да се храним тип Инстаграм, всичко да е красиво, Чисто. подредено, чисто, от това как детенцата се чувства по-спокойно. За него е нормално да има лиги, за него те все пак допреди няколко месеца е било в утробата и по-скоро следим за неговото спокойствие, а не за нашата чистота и При педантичност. захранването е хубаво да забравим временно за чистотата. Връщам се обаче на още един последен признак, който е добре да бъде на лице, когато тези три вече изредени ги имаме. Добре е бебчето да започне да проявява интерес към храненето. Това ще рече да заглежда вас, когато ядете, може би дори да посяга с ръчичка или най-малкото да прави премляскващи звуци с Моето бебе издаде такъв точен сигнал. Бяхме излезнали на пицария, ресторант, което беше за мен едно така страхотно изживяване след няколко месеца вкъщи. Аз бях с зимно бебе и много така трудно излизах на студа. Гушнат, хапам аз пица с мъжа ми и той седи. Толкова силно мляскаше и така протягаше ръчичка. За мен, да. Не, абсолютно, ние си поиграхме, подавах го, беше, върнах му за безсънните нощи, подавах му пица, дразни го, но бяхме много щастливи, защото наистина за мен беше страшно ясен сигнал, че той абсолютно вече е готов. Знаеш ли, Поли, всъщност бебетата много ясно комуникират, стига ние да разбираме техният език и да откликваме на техните потребности. Един такъв сигнал, когато се случва между 4 и 6 месец, е абсолютен показател. Това бебе е готово за захранване, няма за къде да го отлагаме. Така че това са нещата, които следим и когато те са на лице, започваме. Супер. Аз всъщност има нещо много интересно, което ми е разказвала и което си така говорим с родителите. Отново, много от тях наистина се притесняват да дават на дечицата да използват прибори, да се хранят, да пипат храната. И има нещо много интересно ми беше разказвала, че всъщност когато децата докосват храната с ръце, с тази зона тук на дланите, сякаш те възприемат вкуса и с устата си, така го опознават, чрез дланите. Да. Всъщност тук е много важно да кажем на родителите, че захранването е преди всичко учене. Бебето се учи как се яде. То опознава храните, опознава техния вид, вкус, цвят, текстура и това става през сетивата. Храненето е изключително сензорно преживяване. Аз виждам храната си, запознавам се визуално с нея. Затова е важно да му я показваме, не да си крием някъде бурканчето и просто да бъркаме с лъжицата и поднасям ти тук, отвори уста сега за тази лъжица, но не виждаш откъде идва тя, какво съдържа. Затова е важно и храната на бебето да бъде цветна, в различни естествени цветове, за да вижда то, че тя може да бъде и жълта, и оранжева, и зелена. Освен през цветовете, опознава през обонянието, да подуши, че храната има различен аромат. Развива вкусовите си рецептори и затова е добре тя да има и различни вкусове и не всички му се харесват от първото опитване, но колкото повече опитва, толкова повече свиква с отделните вкусове. Затова, когато едно бебче
не хареса нещо, не изяде първото пюре още, когато го опита за първи път, продължавайте да предлагате. Дайте му възможност да го опознае. И не на последно място, това, което каза ти, тактилното опознаване на храната, усещането на различните текстури. Като се замислим, преди захранването бебчето е пило единствено и само мляко. То познава само усещането за течност в устата си. И изведнъж започва да се появяват пюрета, които най-напред са гладки, по-редки, след това те започват да стават по-гъсти, да се появяват частички, появяват се парченца. Всичко това са нови усещания и то свиква с тях. Един начин да го улесним, да му помогнем да свикне с тези текстури е като му дадем възможност да ги опознае с ръчичките. Защото по дланите има същите сензорни рецептори, каквито има и в устата. И ако аз съм окей да пипам храната, аз съм много по-спокоен и окей да я усещам и в устата си, както и обратното. Ако ме държат чистичък, нищо не пипам, не мажа, не мачкам, не хвърлям, тогава в един момент започва да се появява и скепсиса и нежеланието да отварям уста, нали, за тази лъжица. Така че цапането, играта с храна е много важна част от опознаването и това вечето да се чувства по-спокойно по време на С различните текстури. Да, Предпазливостта да не изцапаме и да не нацапа детенцето нещо се преднася като предпазливост, то да опитва нови точно вкусове. така. Да. Всъщност, това е много важно дори, че има конкретен прозорец, в който дечицата са отворени да експериментират и да приемат нови вкусове. Да, и този прозорец обикновено между 8 и 10 месец, но при някои бебчета може да настъпи и по-рано. Това е прозорецът, в който те стават по-активни, искат да участват в храненето. И ако сте започнали захранване с пюрета, класическото захранване, в което родителят е водещ и, нали, поднася лъжицата към устата на бебето, който е един напълно окей метод. Но често допусканата грешка при него е, че оставаме дълго време само в този метод. Обикновено в периода 8-10 месец бебчето вече започва да проявява желание то да участва. Посяга да хване лъжицата, иска да я дръпне от ръката на мама. Иска всъщност, то ни показва, че иска то да поставя храна в устата си. Не винаги, обаче родителят разбира този сигнал и държи да си запази контрола, да продължи той да храни, защото така сме свикнали, така е по-лесно, така е по-чисто, така може да проследим точно какво изяжда бебето. Но минусът на този подход е, че ако не откликнем на интереса на детето и не му дадем възможност да участва, то, то го губи. Интересът стихва. И после е много трудно да го провокираме отново. Да, да, аз с много родители разговарям, които казват: моето дете е злоядо, нека да пробваме нещо друго, той е злоядо, дали ще му хареса?“ Нека да се възползваме наистина от тези прозорци, в които дечицата са отворени да пробват нови вкусове, да експериментират. Те имат различни прозорци през цялото си съществуване. Някой път те са за математика, за английски, за езици, За за плуване, неща, да, за да. каране. Това е прозорецът за те да опитват нови храни, тъй като те на тази възраст разполагат с ръчички, с устички, това, което те могат тогава да учат, това, което те могат да контролират, и нека да го използваме този прозорец наистина по-добре. Това е прозорецът, в който е редно да въведем парчетата, ако не сме го направили по-рано. Защото един от другите често задавани въпроси или колебания на родителите е метода на Да. захранване. Парчета или Мгм. пюрета? Кажи сега. СБП или класическо захранване. Няма правилен и грешен метод. И всъщност целта не е да се придържаме към даден метод, а да помогнем на детето да усвои умения. Окей, да започнем с всеки един от тях, стига ние самите като родители да се чувстваме спокойни и тъй като много майки се притесняват от задавяне, те избират захранване с пюрета. Това е добър метод, плавен, постепенно, който обаче трябва да бъде надграждан. Когато много дълго време останем само в пюретата, само в пасираната храна, пропускаме прозореца, за който каза Поли. То между 8 и 10 месец. Това е времето, в което най-късно трябва
пюретата да спрат да бъдат гладко пасирани, да имат текстура, да имат частички. Това е периода, в който трябва да поднесем и парченца. Дори тук не говоря да минем на ЗВБ, а да комбинираме пюретата с храни за ръчичка, за да може бебето да се научи да хваща тези парчета, да ги поднася към устата си, да отхапва, да мести парчето в устата си, да започне да го мачка, т.е. да се учи да развива дъвкателни умения. А и съвсем скоро се появяват първите зъбчета, които дечицата искат да чешкат, Мгм. които с някои парченца храна, било то парченце, хлебче или нещо друго, което родителите смятат, че сега е момента да дадат по захранването, което схемата, която следват и месеца, който се пада, всъщност е добре те да могат да честват, защото иначе е Да слагат, неприятно. да, но тук е важно също да кажем, че зъбите и умението да дъвчем са две много различни неща. И бебето може да се научи да дъвче още преди да му поникнат зъбите, защото дъвкането е двигателно умение. И обратно, може да имаме детенце на 2-3 годинки, на които са му поникнали всички зъбки, но тъй като много дълго време то е хранено само с пюрета, то не е развило дъвкателни умения и не може да използва ефективно зъбките си. И аз в практиката ми като хранителен терапевт срещам, за съжаление, доста такива дечица. Това е последица от дългото предлагане на такива пастирани храни. И тогава детенцето наистина получава етикет злоядо. То не яде супи, не яде яхни, не яде готвено, не яде парчета. А, но реално то не е злоядо, то просто не е развило своите дъвкателни умения. Така че на въпроса пюрета или парчета е важно да кажем, че може да започнем с онова, с което се чувстваме спокойни като родители, но още по-важно е да не оставаме на само една текстура твърде дълго време. Докато бебето стане на 10 месеца, то трябва да мине през всичките текстури. Очаквайте скоро част втора, в която ще поговорим за последователността на въвеждане, за захранването с алергени и за решения, които могат да ви спестят часове проучване. Голямо улеснение за вас, родителите, през първите седмици на захранването, с ясни насоки кое, кога и как да давате на бебето за успешно захранване без стрес. Очаквайте ни в част втора. Абонирайте се за канала ни и очаквайте следващият ни епизод.